Здравейте! Днес в днешния клип ще отворим това яйце Барби, в което съм го виждала в YouTube. Гледам разни клипчета, как отварят всякакви играчки. Аз имам само едно яйце от магазина. Сега ще го отворим. Ето я и първата гривна. Тази гривна се яде. Нейните фигурки са цветенца. Готово. Следващата е някаква част от... това е лепенка. Не лепенка, това е просто нещо. Не знам какво е, но сигурно ще е интересно. Тук имаме също... вижте колко много такива. На мен ми се е паднало. Котенце. Хоп. Огледало. Колко е хубаво. Хоп. Ето, на мен ми се е паднало. Ето това. Още първото. Ето го и второто. Тук има и гривни, има и фиби, има и пръстенчета, има също такива да се закачат някъде. На мен ми се падна огледало. Това беше в моето яйце. Та-да! Тук само ще си го... Това е от моето яйце.